Здравейте, приятели! Аз съм Ути Бачаров и днес съм решил да ви заведа на едно вкусно пътешествие в Италия. Или по-скоро да ви запозная с тънкостите на една от най-популярните италиански рецепти, наречена лазаня. Има няколко кусура тази рецепта, но най-важният е, че е малко калорична. Но благодарение на нашите приятели от Kenwood и именно ето този страхотен кухненски уред, ще видите, че може да я приготвим в абсолютно домашни условия, да бъде нашата лазаня и с нея да блеснем на всяка една тържествена вечеря или пък вкусен неделен обяд. Но преди да го включим в приготвянето на лазанята, нека да видим кои са и нужните продукти. Започвам с около 400 грама бяло брашно. Ще ни трябва 4 яйца, ще ни трябва прясно мляко, малко масълце, ще ни трябва, в случая ще използвам готов болонезе сос, ще ни трябва някакъв тип кашкавал или пък най-добре моцарела и разбира се, около 40 минути, за да приготвим всичко. И така, да направим тесто. Тесто, с което може да си направите кори за лазаня, тесто, с което може да си източите домашна паста. Аз понякога с подобно тесто си правя и български пататници и баници. Важното е обаче да знаем как да го направим. Първото нещо е пропорцията между брашно и яйца. Правилото, разбира се, зависи от големината на яйцата, но горе-долу е следното. Около 100 грама брашно и едно яйце. Преди не пресявах брашното, сега обаче почнах да го пресявам. И тестото ми става по-еластично, по-пухкаво, не е така набито и не става така глетаво, когато го свари. Пресяването на брашното дава възможност между частиците да влезе повече въздух и всичко става много по-лесно. Готово! Време е за яйцата. Както ви казах, едно яйце горе-долу на около 100 грама брашно. 2 яйца, съм сложил 400. И другото нещо. 100 грама и едно яйце е пропорцията, която обикновенно стига за един човек. Така че няма нищо сложно. Какво още? Малко солчица, 2-3 щипки, около 2 лъжици зехтин и тук нататък ни чака бъркане. Може да стане и на ръка, но в крайна сметка, нали, за това имаме помощници като Kenwood в кухнята. На тази фурия и трябва точно една приставка, с която за нула време да забърка тестото. Бъркалка за тесто, или както я наричат професионалистите, куката. С нея може да си правите и сладко, и солено тесто, но в комплектите на нашия красавец има още 3 вида невероятни бъркалки. Надявам се, че ще откриете техните функции, защото има още куп изненади, с които тепърва ще се запознаете. Както вече стана дума, нашият прекрасен кухненски помощник, кухненския шеф, кухненския готвач, има 3 различни отвора, в които се карват различните приставки. Има отпред, има ето тук отгоре и този централния, който служи за вкарването на всичките приставки, в които се бърка в нашата невероятна купа. Ето тук има един малък щифт, вкарваме вътре, стана дума, че и скоростта на разбъркване също е регулируема. Първо пускаме на бавна скорост. Ето така. Няма проблем да се изцапаме, защото тук отгоре има специален протектор, през който, между другото, ако има нещо да добавяте или така изисква технологията на приготвянето на вкусотията, която забърквате, можете да слагате ядки или пък допълнително мазнина, захар или каквото още ви трябва. Дигаме малко скоростта. Ето, че сме готови. Както ви казах, в зависимост от това колко са големи яйцата, понякога става по-твърдо, понякога малко по-лепкаво. Затова ръчички Хейги 2 с малко брашанце. Откачаме нашата кука. Точно така и викат хук на английски. Ето така, отделям тестото. Хубаво е накрая леко да го премесите с още малко брашанце. И от тук нататъка това тесто поне за половин час и се почине в хладилник. Най-лесно става, ако си вземете ето такова стреч фолио, за да не го оставяте на въздух.
защото то се окислява, хваща коричка и ще се изложите. Ето така. Между другото, ако си приготвите такова тесто, може да го консумирате и на следващия ден. Няма му нищо, хубаво го загръщам и го оставям в хладилника. И докато нашето тесто отдъхва на студено, е време да направим соса за лазанята. Всъщност тук може да импровизирате колкото си искате. Горе-долу корите са с тази консистенция и се правят по тази рецепта. Но виж със сосовете, тук разнообразието е безкрайно. Аз реших да ви направя лазания по най-класическия вариант, в който използваме сос болонезе. Как се прави болонезе? Може би знаете, може да си купите готов. До днес няма да се занимаваме с това. Ще ви покажа обаче как всеки един сос трябва буквално да бъде монтиран с малко сос бешамел. Сосът бешамел е много интересен сгъстител на сосовете, не позволява на лазанята да се разтече, оставя тестото и отделните слоеве с сосът заедно и те хомогенно стоят после на един голям квадрат, на един голям куб, когато се сервира във вашата чиния. Много важна съставка на сос за лазания е, разбира се, бешамелът. С какво започвам? Един ненагорещен тиган, масло, което, за да се направи хубав бешамел, в никакъв случай не трябва да е препържено. Затова внимавайте с температурата. Да, абсолютно може да използвате дори една микровълнова печка, за да го разтопите, но вижте, когато не съм прегрял тигана, става много лесно. Каква е точната пропорция за правене на бешамел? Има най-различни версии. Аз помня тази рецепта от нашата къща, когато майка ми винаги го правише на око. Затова, ако имаме количество като днешното, може би лъжица, лъжица и половина брашно, ще ни свърши идеална работа. Още преди маслото да е почнало да цвърчи, в него буквално удавям брашното, защото ако почне да цвърчи, защото в последствие ще остане на гранули. Леко разбърквам, мазнината и брашанцето започват да се обединяват и да се превръщат в една гъста каша. Температурата, пак казвам, е от съществено значение. Виждате ли? Всичко стана много равно. Абсолютно, ако не искате да прекалявате с количеството на маслото, може да добавите и малко олио, за да не стане толкова тежък нашият бешамел. Изчаквам още съвсем малко и съвсем по-малко почвате да добавяте прясно мляко. Но не какво да е прясно мляко, а максимално топло, за да могат температурите да бъдат еднакви. Ако добавим тук студено прясно мляко, всичко ще стане на така наречените грашки. А ние, тъй като сме в професионалната кухня, с най-добрите помагачи в света Кенолд, трябва да се държим като истински професионалисти. Бъркаме, докато получим хомогенна смес. Мляко и брашно с, разбира се, мазнина. О! Ето я и перфектната консистенция. Някои специалисти добавят тук и лъжица сметана. Въпрос на ваше разбиране относно това колко калории трябва да сложи в днешната лазания. Но така приготвеният сос болонезе, разбира се, той може да е без месо, може да е сос направен от сирена, може да е направен с панак и въобще, както ви казах, лазанията търпи най-различни превъплъщения. Но бешамелът е задължителен. Виждате ли? Започваме да скъстяваме нашия сос. Може да го сложим още веднъж леко да клокне върху печката, защото в никакъв случай той не трябва да е течен, но пък и не трябва да е много сух, защото част от влагата в този сос ще бъде поета от корите, които сегичка ще направим. Да, ние ще си направим от тестото, което забърках преди малко, кори за лазания. Отивам до хладилника да взема отпочиналото тесто. И е време да точим кори. Време да точим кори. Вие може би не знаете как. Аз знам. Приставка за паста. Вярно е, че приставката за паста за броени минути ще направи корите за лазания от нашето тесто. Освен това, може да определяме дебелината. Освен това, ако искаме, освен лазания, може да си направим и баница. Освен това, ако вземем още една приставка, можем да си направим домашна паста. Кой като аз, кой като нас, с уред като този.
Както вече стана дума, нашият кухненски помощник има 3 отвора, които работят на различни скорости. И ако тук преди малко работихме с перката, сега ще ви покажа още едно място, където могат да се слагат различни приставки. Откачаме ето това капаче и на негово място ще сложим приставката за паста. Натискаме отново жлебът и вече сме готови. Нали ви казах, първо проверявайте винаги дали добре са съвпаднали отделните части, защото има опасност уреда да не сработи. Има прекалено много защити. Идеално. Тук при правенето на тесто за паста е много важно да можем да контролираме скоростта. И така, брашно ще ни трябва, за да не полепва върху дъската. Ето така. Дебелината. Първо, както и при машинката за месо, започваме ето от този регулатор, с който отделяме двата диска, през които ще преплескаме тестото на най-голямо разстояние. То е около, може би около 3 мм. Откъсваме една ето такава топка, малко брашанце, леко я размачкваме и включваме машинката на ниска скорост. Така, ето първото разточване стана. От 1 можем да преминем вече и на 3. Сега ще видите как ще стане още по-дълго нашето тесто. Двойно по-дълго. Сега, понеже става прекалено тежко, ще го отрежем наполовина, но не забравяйте, че вече то е двойно по-тънко. Преминаваме на степен номер 5. Може да прескачате по един номер. Поне от личен опит съм го изпитал. Ето така. Може малко да качим скоростта. Вижте колко удобно се работи. Чисто и професионално. Дори човек да иска да направи няколко големи тави с баница или пък с лазаня, с нашия помощник може да се справи буквално за минути. И не с готови кори от магазина, а ръчно приготвени. От 5 отиваме на 7. Отново режем на половина, защото е станало прекалено дълго. И минаваме на степен номер 9. Най-тънкото тесто. Леко поръсваме с брашанце, за да не залепнат на нашите кори. И е време да настържем сиренето. Под сирене в Италия разбират всякакви варианти на моцарела или пък на пармеджано. Ние под сирене разбираме онова нашето бялото саламурено сирене. По-добре е да го заменим с нашински кашкавал. Експериментирал съм много пъти. Но един съвет. И той е много прост. Ако искате да ползвате нашият кухненски приятел, за да настърже сиренето, то трябва да бъде оставено в хладилника и най-добре в фризера. Почти да замръзне, защото така ще се настърже най-добре. Като говорим за настъргване, нашият приятел може и да стърже. И то много бързо. И то големи количества. Всякакъв тип сирена, всякакъв тип зеленчуци, да ги настърже на всякакъв тип малки или големи парченца. Но ни трябва и правилния диск, за да не става прекалено едра или пък прекалено наситно нарязана нашата моцарела или кашкавал. Освен това, в комплекта имате още 7 броя лазерно наточени дискове. Така че може да импровизирате с големината и размера, както си пожелаете. Да поставим капака тук отпред, защото тази машина е много хитра. Ако не сме запушили някой от отворите, няма да тръгне. И ви показвам и третият. Веднъж беше тук, когато използваме купата. Веднъж е този централният, който се използва за сокоизтисквачки, или пък за белене на домати, или пък за правене на паста и на лазаня. Тук обаче идва много важният отвор, който служи за нарязване и настъргване. Слагам ето така. Добавям следващата приставка. Те не са една или две. Така. Добавям
ето и това чудо, откъдето всичко това, което настържем, ще пада в правилната купа, след което отварям. Това нещо го оставям ето тук. Слагам дискът ето на тази страна. Затварям. Слагам и тази така наречената избутвачка на готовите парченца. И съм готов да започна с настъргването. Пускам уреда. Абсолютно достатъчно. Ето, виждате ли? За броени секунди моцарелата беше настъргана. Същото ще стане и с всяко едно сирене. Стига да спазвате моя малък приятелски съвет. Затова да е студен. Сега, разрешете ми да го прибера, защото той си изигра достатъчно страхотната роля в днешното предаване и да ви покажа как среди една истинска лазаня, домашно приготвена тук пред очите ви. Ето и една подходяща формичка за правене на една малка лазаня. За двама души. Но пък става по-бързо. Ако правите за 4, трябва да е двойно по-голямо. Намазнявам дъното и въобще стените на съда, въпреки че лазанята няма как да залепне. Но, когато намазним всеки един съд, къде по-добре. Първото нещо е да постелим добре един голям лист от нашето тесто. Ето така. Време е тук да сложим и първия пласт с, както виждате, доста гъстото сосче. Той се сгъсти, естествено, защото вътре му сложихме не друго, а малко бешамел. Не трябва въобще да се притеснявате и да импровизирате. Тук обаче аз ще сложа малко от настърганата моцарела, за да има между всеки пласт. Става по-вкусно. Тук аз ще направя ето така и ще сложа един вътрешен лист, така, който, апропо, мога да отрежа. Палянка. И операцията се повтаря до класическата формулировка, до изчерпване на количествата. Може първо да ви свършат корите, ако има нужда си източете още, може да ви свърши соса, но така е, че една лазаня се прави бързо, лесно и определено е много вкусна. О! Не забравяйте да слагате и моцарела. Ето, че идва време и за последният лист. И тук се водят още едни спорове. Отгоре се слага само сирене или отгоре се слага сос, сирене и всичко се приключва. Всъщност, пробвайте и по двата начина. Аз съм сигурен, че тази рецепта от тук нататък ще е любима във вашата фамилна рецептурна съкровищница, защото ще експериментирате най-различни комбинации. Ето така постъпвам и аз. Нека да има повече сосче отгоре. То ще бъде запечено. Така. Тук ще загърна ето така онези листа, които се подаваха. И дори да са леко разпокъсани корите, няма страшно. Отгоре всичко се маскира с, трябва да сте си предвидели, разбира се, голямо количество настъргана моцарела. Ето я и нашата лазаня. Само че не каква да е лазаня, а с домашно приготвени кори. Нищо не може да се сравни с техния вкус. Затова бъдете истински кулинари, не се притеснявайте да импровизирате. А Кенот винаги ще е до вас, защото знае как да ви помогне. Научете неговите малки и големи тайни. Аз от Ивачваров съм готов да ви ги разкрия всичките. Нали сме от един отбор?